Здравейте хора, чето опасвам Ice Gamer и от друго не сме правили епизод на Ice World. Между другото хора, не ми се получиха два клипа, че не можах да снимам, иначе искам да ви покажа още нещо. Аз се оборудвах хипер много от един скелетон. Снимах клип, обаче беше под 18 минути и не можах да го кача в YouTube, така пише. Имам и куче, което имах 3 кока, убих 3 скелета. И имам куче така. Тук имам храна, такива неща. Работа, обаче не можах да го снимам клипа, това е ужасно. И сега съм с нов скин, не знам дали ви кефи, бях с друг скин. Друг скин, обаче не можах да го снимам клипа. Клипа се развали, нещо такова гадно стана. Клипа ще е 12 минути, хора. Така е. Малък е. Но ако не е по 12 минути клипа, няма да мога да кача. Това е ужасно. Но хубаво, че мога да снимам повече от 5-6 минути, а мога да снимам 12. Това е повече от колкото можеш да правиш. Поне може да направиш нещо, хора. Може да направите нещо, хора. Между другото, Майнкрафта е интересна игричка за телефон и такива работи. Бронята ми се изхабила, така че мисля вече да не я ползвам толкова много. Това ми е новия скин. Моля ви се хора, дайте лайк на клипа и се абонирайте за канала ми Ice Gamer. Защото нямам никакви абонати. Все още. По-интересно да снимаш от те, отколкото на комп. Базикам се, хора, интересно и на двата. Съвсем интересно е да снимаш и на двете неща. Как аската ми се убила хипер толкова много, въобще не съм ползвал. И хора, ако ви харесва този скин, пишете в коментарите дали вече да игра с такъв скин или пък с друг. Вижте какъв е готин. Някакъв такъв малко по-висок и този скин. Аз исках да е някакъв по-хубав. Казвайте някакви скинове, хора, за да може да си ги сваля да игра с тях, защото не ми си играе с стария ми скин The Corns, иначе хипер готин. Аз на тело не искам да игра с The Corns скина, искам си игра с тези скинове, където съм и в самата игра. И така може всеки ден ме виждате с различен скин, така ще е по-интересно да игра с един скин. И така. Може да имате много работи. Ето. Може да снимате така клип. Вижте. Така може да пак е готино. Може да правите скриншот на кучето, ако искате. Пак опции там. Някакви. Всякакви работи има, хора. Всякакви. Аз сега си гледам през прозореца, например. Не мога да гледам. Не мога още. Добре. Не знам защо ръцете са ми толкова тъмни, те са някакви кафяви и мръкавици вместо ръце. И така ще е интересно, обаче не ми се живее. Вижте. Не мога да скоча толкова бързо. Примери от мобовете и аз няма къде да се скрия. Така. Айде. Обаче тук е много трудно ще се кача да влизам. Така че аз си живея в една къща, където ме кефи най-много. От тук всичките. Тук сега се стъмня. Не знам защо толкова бързо стъмня, хора. Преди не се стъмняше толкова бързо. Обаче шифтваш, например, скелет в минато. Тук няма мога да забележите. Ето така. Ето. Айде. Край. Лягате си. Вече нямаме кола. Мисля да отида после за дърво, хора, защото е хипер някакво тъмно. Отивам за дърво после. Ще взема дърво, да си направя някакви инструменти, работи. Легнах, кучето ме зяпа там отстрани и си някакви реклами излизат и мисля да ги махна, обаче няма как.
Обаче пак е интересно, хора, играта е хипер интересна за телефон. Популярна е много. Ще намаля музиката на играта, самата игра. Защото направих един клип един път и се чуваше хипер някакво такова гадно. И сега нищо да се чува. Обрадва. Взимам си виноградова и отивам да вземам дървета. Хора, извинете ми, че клиповете не се получиха, но трябваше да... Нямаше как да ги снимам, те са под 18 минути клип. Този клип ще е 12 минути. Няма да е по-голям. Защото няма да се получи клипа. Ако не е 12 минути. Или 14 или 16, така. Не мога да е 16, може да е 14 или 13, но не и 16. Това е ужасно. Ето, правиш за дърво. Опа, дърво. Вече имаме дърво. Ще ходим за инструменти после. Да вземем това, убием това прасенце. Седнете, мамайна. Вижте къде отидоха. Вижте къде отидоха хора. Отидоха извън селото надалече. Защото сега няма мобове, сега ден няма мобове, нищо, няма как да ги убием. Пусна крава. Пак излезе нещо от Майнкрафт, не знам що. Какво става, бе? Чакайте, хора. Лек бък явно. Убих кравата и сега съм гладен. Ям. И отивам. Да си направя някакви неща. Мината ми, хора, ако сещате къде ще ми бъде. Мината ще ми бъде самата къща, защото ме е страх такова да излизам и да влизам. Така. Кирка. Така, тук. Опалянка. Така, тук имам месо, тук слагаме. Ето, събрахме дърво малко, слагаме го тук. Ейти. Може да си направим и кирка, хора. Кирка. Пламена кирка да си направиш, супер. Нямаме време за клипа, хора, не знам. 9 минути и нещо вече. Ето. Хора, ние трябва да направим някакси, за да не могат влизат мобовете. Не знам как ще стане, обаче трябва да направим.
Иначе ще имат мобове. Аз не искам да има мобове в мой дом. Така, мобове не искам. Така. И 10 минути имаме още 2 минути хора да снимаме клип. Мисля, че няма да стане клипа както си мислихме, обаче така е хора. Няма да стане, няма как. Снимаме толкова дълъг клип. Готово. Направихме го. Там някакви работи постоянно ще имаме. Ето. И така хора, дано ви харесва този клип. Аз бях Тагенс, вие бяхте моите билки. И чао, до другия път.